Е редно община Кресна да влезе в асоциацията или не е редно? Аз искам да попитам тук най-важният от всички представители на местната власт е кмета, нека той да каже не. Като да кажем сега какво ще се престрелки на политическа основа. Ама не си правете шега с това, господа от БСП. Не си правете шега с това. Ами не бъдете така по този начин. Какво е моето мнение, какво е вашето и какво е? Ма всеки, вие за това не си отговаряте за вас, всеки си отговаря за себе. Тогава така задавам въпрос. Най-важният човек тук е кмета, нека той да каже. Господин Георгиев, не приемайте нищо лично първо. Значи, опитваме се да работим до такава степен, че да установим всъщност дали ние с нашето бъдещо решение ще защитим интереса на всички граждани, които са тук, или по-скоро ще изменим. Предполагам, че няма човек тук, който да не уважи вашето мнение, така че вие като си го изразите, не коства нищо. Аз лично на база това, което чух от вас, и ще позволя даже да се извиня за това, че ви прекъсвахме, ви дадахте повече от необходимата информация. Не виждам смисъл да жертваме собствените си интереси, за да облагодетелстваме останалите 13 общини. И моето предложение към нашата група е да решим, съжалявам, Значи бях помолил управител на ВиК да излезе с една програма, евентуално като не влезем в ВиК асоциацията, той да каже какво се случва тук нататък с нашата вода. Защото ние пак трябва да работим по нея и да я оправим. Да смениме водопроводите, за да може да си оправим улиците. Да направим един план, какво ще се случи тук нататък, ние как ще го направим лично. Това исках да чуя от него. Нека да стане да каже. Господин Божинов, както знаете, тая година Общинския съвет е заделил най-малко средства за реконструкция на уличната водопроводна мрежа. Предстои съвместно с общинска администрация да се подменят около 3 км до края на годината. Съществуваща интернетова мрежа, много добре го знаете това. Чакаме всеки момент кмета да предприеме необходимите действия и се почва да се работи. Значи искам да знаете и се обръщам най-вече и към жителите на общината. Значи община Кресна е малка община. Брезница водопровода е подменен на 100%. Градешница на 100%. Сливница на 60%. В Кресна е около 85%, което остава да се подмене. Кресна не е голям град. Значи Кресна може за 4-5 години със собствени усилия, със средства от общината и никъде не е казано, че общината не може да кандидатства. Това е абсолютно спекулация, че ако не членуваме в асоциацията, ние няма да си подменим водопровода. Проблемите на нашото ВиК са такива, каквито ги представят от ВиК от асоциация. Че едва ли не, тук ако не влезнеме, ние вода няма да пием. Целта е да се укрупни сектора и след няколко години да се приватизира или да се отдаде на концесия. Когато се даде на концесия, след няколко години може да дойде някой олигарх на довеждащия водопровод да се направят още 3 веца. Водата може някой да я продаде, чак и Гърция да я откара да я продава. Защото това е стока, това е бизнес. Такава е перспектива. Не трябва да се пренебрегва и цената, която предстои да скача. Която ще се окаже непосилна за населението. Аз много добре знам хората колко им е трудно в момента да плащат по тази цена.